Ева малко такова. Тебе изпитват ли в училище, бе? Какво стана? А? Кой викаш, татко? Не. Мените са ме изпитвали по нищо, бе. Абсолютно по нищо. Бе, цялото училище изпитаха, само тебе не се изпитвали, бе, Галфон. Ева тук да припитам аз тук по нещо. Ева. Я сега ти ми кажи тук един философ ми кажи. Така, един от известните философи. Давай. Философ. Тя майка вкъщи е най-големия философ, бе. Идиот. Никой не говори тук за вкъщи за майките ще ти лопна една, бе. Ей, я помисли малко, Фридрих? Давай сега, кажи. Фридрих? То сега някакъв нов певец, не го знам. Той ако сега е гръмнал с някой песен, не го Фридрих. Не го знам кой, не го знам. Сигурно. Какъв певец, бе? Ницше, бе, ей! Имаш 3 секунди да ми кажеш още един. 3 секунди да ми кажеш... Ницше, да. Тя госпожата ни е говорила за неговия татя. Знам го, аз се бъзих. Друг, сега ще помисля малко... Хари Потър, защото философския камък, той нали го откраднал философския камък, той нали Хари Потър и философския камък, той вече е в него Хари Потър, той е философ. Хари Потър е. 100% съм сигурен. Да, браво. Хари Потър е, браво. Нямам кой така. Тук идва след малко с учебници. 5 часа студента ще учиш с мен. Добре за мен.